Това е Джинс. Предаването, което ви разказва истории за хора, живели някога просто и достойно. Или поне оставили такъв светъл, а и топъл спомен за себе си. Защото, както казва Йордан Радичков, добрият човек ще го познаеш по огъня. Злите хора остават след себе си пожарище. Добрият човек остави от подира си огнища. Човек много огнища ще срещне по пътя си, но това са само пътни знаци или временни спирки, по които отброява дължината на своя живот или на своите преживелици. Нашите преживелици винаги имат само едно начално огнище. Бащиното огнище. Това е Джинс. А днес с Мария Статулова сме в бургаското село Дюлево, откъдето е нейния корен. Какво знаем за рода Статулови и откъде идва названието? Ами, с какво да започна? Ще започна с това, че на времето явно всички князе, княгини, барони, принцеси, принцове са се изселили от тук и тогава е дошъл моя род. Защото при нас нямаме такива. Е, не точно принцове и принцеси са живели в някогашното село Айваджик, но е вярно, че предишните му обитатели са се изселили и на тяхно място са дошли сегашните, сред които и родът на Мария. Селото е създадено след 1864 година от черкези, прогонени от родните си места от руската армия в геноцида след края на Кавказската война. Черкезите са занимавали основно с земеделие и с животновътство. След руско-турската война те напускат селото и селото започва да се заселва от българи от различни краища на страната, като основната част са от преселници от Турция, които бягат от турците, идват и навлизат през Странджа, навлизат в България и се заселват в село Дюлево. Но не само с мирно земеделие се занимавали черкезите. Дошли от планините на Кавказ, за краткото си пребиваване в българските земи, черкезите ще оставят спомен за много грабежи и изолуми. След края на освободителната война, почти всички черкези бягат в днешна Турция, а на тяхно място се заселват българи – бежанци. Всичките ни наши баби-дядовци са били на 3-4 годишни, когато са се заселили в село Дюлево. Заживяли се тук моя дядо Никола и моята баба Неделя, пра-баба и пра-дядо. От тях тръгва нашия род. В опразненото от черкезите село бързо се заселили българи от околностите. В книгата си летописи за село Дюлево местният краевед Тотю Стоянов разказва за 6 групи хора, които той нарича племена. Тронки, рубци, загорци, таштепени, коевци и габровци. Всъщност, всички те са българи по народност, но различни като етнографски групи и происход. В пика е имало около 1300-1400 къщи. И е било село, което е било по-голямо от Карабонар, днешния Средец. По брой на население, по брой на къщи. И в селото е имало най-различни етноси, загърци, турлаци и така нататък. Факт, че е било голямо село и много махали, е, че в селото е имало 14 кръчми. Според Тотю Стоянов, тези различни групи често враждували помежду си в началото на общото им съжителство. Постепенно отношенията им се нормализирали. Балканджиите заживели заедно с поляците и полека-лека в Дюлево се появили православен храм, читалище и училище изградени с общи усилия. Самодейни колективи, театрални колективи, през годините различни постановки. В някои от театралните трупи срещат имената Статулови, Чавдарови. А каква е връзката между Статулови и Чавдарови? Връзката между Статулови и Чавдарови са нашите баби. Нейната баба Мария и моята Милка. Това са едни уникални жени, типични българки. Дядо и Статула строител, моят дядо на баба ми Милка съпруга също е строител.
Не знаем точно откъде е дошъл родът на Мария, но в известна степен можем да предположим, че е от заселниците, дошли от Странджа или Лозенградско. Най-вече заради запазената история за гръцката връзка. Има ли някаква гръцка връзка? Ами, една от баби-прабаби е била Киркия. Имаме и гърци в рода. Сега не знам, ако отидем в Гърция, дали ще ги намерим. Дали имам някакви братовчеди, също не мога да кажа. Но все едно не може да е нямало, тъй като по тези земи, пусти, бургарски, разкошни, имало много гърци, много арменци и какви ли не други общности. Според Мария, името Статул също е с гръцки произход. Какво означава статул? Знам, казаха ми по-точно, че статул е грозде от гръцки език. Сега не зъмна ти с гръцкия, нали? Но все едно не е с статул, както някои питаха, а нещо има за отровичка вътре. Няма отрова, има само смях, радост и веселие, едни щастливи, едни добронамерени, едни хора на живота. Това е моя род, луди хора, в най-добрия смисъл на думата го казвам. Но ние сме, както казваше Стояна Мутафова, малко номади, които не знаем много-много за рода си. И макар да не знае поколение назад историята на рода си, Мария познава добре нрава на хората, с които споделя една кръв. А дали това не е по-важно от обичайното изборяване на имена, с което сме свикнали да свързваме спомените за миналото на една фамилия? Моя род е такъв, че не се е насищал нито на купони, нито на пиене на вино, нито на отглеждане на добитък, нито на отглеждане на фамилии, на семейства, защото много семейни хора са нашите хора, добри, искат да се събират, да общуват, да са заедно. И децата им да са заедно, защото няма нищо по-хубаво от това. От заедното живеене. И семейството. И обичта, и семейството. Защото моите хора са много семействени. Наистина е така. Всички държат на това. И всички държат твоето, моето, неговото, неговото, техните семейства. Да се събираме пък всичките заедно. За да бъдем сила. А и то и името ми е такова, защото съм кръстена на баба си Мария. А в превод Мария значи сила и постоянство. И дали е случайно, или именно заради той особен весел, заедностен характер на рода, единствената останала вещ от предците на Мария е кавалът на прадядо и Никола, който тя извади специално за джинс. Бил е доста сер човек. Той има един кавал, който е над 100 години, който го пазиме някъде из Карамановите го пазиха. Те ми го дадоха сега. И с този кавал много е обичал да свири. Така е свирил, когато се събирали рода, когато излизал навън с животните, имал и животни. Овце е имал. И си имал една любима овца. Забравих и името сега. Имаше и името овца, да се не види. И той започвал с кавала да свири. Тя пристига и води стадото. И така той ги премества от жегата в сянката. И ето го началото на нова общностно, споделено живеене, споделено щастие и съпричастност, за което стана дума преди малко. В двора, в неговата къща, имало две грамадни черници. Имало един огромен орех. Но тези черници, той е бил такъв тип, че не е позволявал ти, който минаваш или, примерно сме приятели, аз си казвам, ела да си откъснем малко черници, няма такова нещо. Той е изчаквал да събере абсолютно всички и когато идеално озреят, и тогава всички да ги оберем, за да се раздели на всички. Такива хора са били. Имали са нужда да са заедно. Не знам защо, това е вътрешна потребност. Аз да разкажа той, дето ми се е случило, ти да ми разкажеш, ако мога да ти помогна, ако ти на мен можеш да помогнеш. Така живееха някога хората, в общност, един с друг
Дали принудени от живота и природата, или по собствено желание, няма значение. В онова време, когато вместо в телефоните, се гледахме в очите. Дребен е бил, както и дядо ми Статул беше дребен човек със страхотни сини изгрящи очи. Е, мечтах се и аз да родя такива деца, но те са взели повече от рода на баба ми явно, Мария. А родът на баба Мария, съпругата на дядо Статул, бил балканджийски, от Трявна. Освен очите на дядо си, Мария е запомнила и приказките му, на дивана купен с печалба от тотото. Дядо ми Статул, не мога да не си спомня това в детството ми, което е приказно, събираше ни, играеше на тото, луда работа, и какво спечели, нищо не спечели, и баба ми вика, ще си купим един диван, и хубаво да купиха си диван. Голема радост беше тогава. И нямаше много дивани така, под път и над път. И сядахме и той ни разказваше приказки, когато бяхме малки. И това беше една прелест. Дядо ти да седне и да ти разказва. И най-вече аз обичах за оня щъркел, дето идвала и там чак от морето. И носил в клюна си едно вързопче. И това е бебето. И аз все исках да си представя къде е това бебе, аз къде съм, как ме е донесъл щъркела. И когато се разхождах с баща ми покрай морето, винаги отивахме там, имахме си едно любимо място. И аз го питах, татко, оттам ли идва щъркела? И той вика, оттам или малко по-далече, вика, оттам някъде пристигаше той пусти щъркела. И както е редно, добрите разказвачи, освен че са добри хора, обича ли доброто вино? Защото доброто вино прави добрите хора още по-добри. А лошите? За тях никой не си спомня след това. Дядо ви Статул и баба ви Мария са отглеждали грозда и са правили вино. Дядо Статул и баба Мария, те не са били някакви гигантски производители. Напротив, когато вече бяха се установили в Бургас, решават, че трябва да пият хубаво вино. Алжирка. Това е едно вино, което като капне някъде върху дрехата ти, никога не можеш да го измиеш, нито да го изпереш с каквото и да било. И дори и белина не му действа. Такова силно червено, черно даже. И решиха да си купят лозе. Ама малко. Примерно около декар някъде. Купиха лозе, тръгнаха да правят вино. Особено вино е алжирката. С теменужен аромат и пурпурно-лилави отенъци. На други места го наричат унгурка или отел. И маститите сомелиери го гледат с подозрение. Баба ми наливаше една кана, сядаше. Дядо ми отиваше до халите, прекрасните хали в град Бургас, които приличаха с един такъв стъклен купол, който беше изрисуван. Страхотен стъклопис. Розов мрамор имаше вътре в тези хали. И оттам се купуваха всякакъв вид риби. Разбира се, трябваше да бъде паламут, защото нашата фамилия обича това. Бам, един паламут се изпича в печката, една кана червено вино, пие се, яде се, след което на мен ми се заповядва, направи една кана сладка вода, което значи вода с захар, за да може тя да пие и да не се отрови случайно. Винаги сме казвали, че бабите са онзи особен фактор в семейната история, който не само пази и предава историите, но се грижи и за настроението в семейството, както и за това то да живее според правилата на добротата. След това свещено действие, тя си опъва краката на диванчето и започва да пее странджански песни. И който пристига след това, баща ми от работа или майка ми, или там леля ми, или чичо ми, пристигат всички. И тя казва, айде сега, налей още една кана вино. Да, и така посрещаше децата си. И като сме на вълна жени, да разкажем и за тези от другата страна. Майчиния род на Мария, който идва от село Брестовец, Плевенско. И един и другия род явно се оказват купунджии. Така да е меко казано. И лелите ми бяха прекрасни. Леля Петре, леля Мария. Те бяха едни прекрасни жени, добри, бели, бели като дух, бели като душа, бели като
като лица, бели като отношение към целия живот. И Леля ми Петра, която беше станала главен готвач, винаги ми даваше този съвет. Виж какво, Марио. Едно яйце да имаш, никога в малка купа. Ще вземеш, вика, един голям кастрон, както казват в Северна България. Една голяма купа като раковина и ще разбиваш с замах. Жена с замах била Леля Петра, а и с чувство за хумор. Когато стана на 50 години, се качи върху един мотор, сложи черни очила, всичко издокара се като такъв стар рокер, покатери се на един мотор и се засне в името на това просто да ми изпрати една снимка, защото много ме обича. И докато сме на Плевенска вълна, ще ви разкажем и за вуйчото на Мария – Цветан. Рода на майка ми, всъщност те са три сестри и един брат. И те много го обичаха. Беше един огромен човек, едър, грамаден. И му казваха Левски. Един такъв човек, който беше с много голямо сърце, винаги с усмивка. И той беше шивач на мъжки костюми. И винаги си мечтаеше, че така казваше: когато се пенсионирам, аз ще отида на село Брестовец, откъдето е моят дядо Спас и баба ми Веселина. Помните думите за нестандартните и лудовлюбани в живота хора в рода на Мария, с който започнахме предаването. И този мой вуйчо прекрасен беше решил така. Казва: аз ще се пенсионирам, ще отида на село, ще купя една каручка, ще си купя едно магаре. Маргаритка трябва да се казва. Да, живописно име. Романтично, би казала. И ще я изпиша. Тоест, ще я изрисувам. И той наистина направи това. И то защо? За да вози децата по цялото село. Да ги разхожда нагоре, надолу. Там има един мост, където беше голямата къща на дядо ми. И той така реши да направи. И го направи. За което се изисква все пак някаква смелост и се изисква, какво да кажа, добра душа, голяма душа. И ето, че идва време да разкажем за бащата на Мария, художника, актьора, бухема. Баща ми, който също беше много луд човек, Иван Статулов, и когато се наричали Странджата, значи имаме Левски, имаме Странджа, виж коя компания. Така да, Странджата, защото вратата вкъщи винаги беше отворена. Всеки можеше да дойде да изпие едно вино, мивката в кухнята беше пълна с миди и винаги ми казваше: айде, моето момиче, веднага отивай да купиш едно вино, защото дойдоха хора. Да. И беше щедър човек в жестовете, добър, отглеждащ. Казват, че ако правиш добро, добро ще те стигне. Така се е случило и с бащата на Мария. Веднъж беше помогнал на едни хора. Така по пътя просто. Той е пътувал на някъде. Закъсват някакви хора. Турци бяха. Няма да забравя. И той им помага да си сменят гумата. И минава време. Беше лято. Те пристигат и чукат на вратата. В Бургас аз онемявам, нали? Аз още съм дете. И пристигат едни хора, които носят такива смокини, като грамадни круши. Това не мога да го забравя никога. И аз казвам: ама защо, какво? Така, вашия баща ни помогна. И те специално са се отбили от някъде. Дошли до този град, наречен град Бургас, за да донесат тези смокини, защото това са имали, за да благодарят. Дали добрината е характерна за хората на изкуството? Дали допринася за таланта им? Или талантът, както и произходът, задължават да си добър? Или лудостта на твореца е онова, което освобождава съзнанието му и го кара да създава изкуство и красота с цената на всичко? Баща ми беше много щур човек. Артист човек в най-грамадния смисъл на тази дума. Когато е бил още в гимназията, първа мъжка, така се е наричала тук наблизо, той е създал един мъжки хор.
пееше прекрасно. След това, разбира се, той пожелава да стане артист. Дядо ми Статул го набива с един камшик, взел от някакъв човек, който имал каруца, кон, и взел камшика и го е бил от вкъщи до морската градина, за да разбере, че не бива да става артист в никакъв случай. Отива да работи в ДНА, тук, Бургас. И към ДНА имаше такъв самодеен колектив. И той се записва там и става артист. Къмшикът никога не е по-велик от таланта. И Иван е пример за това. Как хората, докоснати от музите, винаги намират начин да изразят себе си. Да покажат на другите красота, за която имат око и ръка. Играеше някакъв, имам спомен, такъв китайски император, нещо. Гримираха го целия, беше жълт тук с, нали, дръпнатите очи, всичко. Издаваше един такъв фатален от сцената. И тогава викаха от София, както се казва, от столицата. Трябваше да дойде комисия, което също беше много известно в тези времена, за да го гледат и да кажат става ли този спектакъл, тази трупа, такава трупа, че да я показват и другаде. И дойде Иван Янчев, нашия прекрасен български артист, идва, гледа и казва: о, моля ви се, вие лъжете, във вашата трупа има професионален актьор. Посочват баща ми, и той вече на 18-то небе, към шика не е повлиял. То вътре, като има нещо, то не спи, не може да го заплашиш нито с къмшик, нито с нищо. Край Иван Статулов ще израснат и известните бургаски художници Живко Иванов и Радка Салова, братовчеди на Мария. И когато Иван Статулов отлита... У нас дойдоха, аз не знам колко, стотици хора. И дойдоха от цялата страна. Защото той може да обича. Един човек, който обича, който се отдава на другите хора, отдава душата си, радостта си, любовта си, не се забравя такъв човек. Години преди това Иван среща Лиляна, майката на Мария. Ти си Лили, горско пили, дразнил я той след години, с любовта, на която са способни само мъжете, които не забравят, че жените имат нужда от внимание, дори и след като са пленени в домашната клетка. Как се случва любовната магия между вашите родители? Нищо не се случва в този живот. Или става, или не става. Баща ми е бил войник в Плевен и отиват на една забава, така се е казвало тогава, на купон. И там вижда тези три грации, моите лели и моята майка. Те и трите много хубави. Той се е колебал малко, коя да избере. Но, когато идват едни зелени очи, една златна къдрава коса, една усмивка, едни хубави бели зъби, той не може да издържи. И така, там танцуват, нещо си говорят, но той се връща в този пусти Бургас. Тайна вселенска е, че зелени очи не се забравят. И малко му трябвало на Иван, за да хукне към Плевен. И майка ми му пише писмо. Ти ме забрави. На което само това му е трябвало на баща ми явно. Яхва се на мотора, защото той винаги трябваше да кара нещо. Кола, мотор, няма значение. Казваше, обичам да ми мириш на бензин. Качва се на един мотор. Бургас, Плевен, не е най-краткото разстояние на света. Отива там, намира я и казва: стани моя жена. И мама почва да мига с хубавите си очи. И така, довежда я тук, в Бургас. На края на света? На края на света. И днес сме в същия този край на света. Там, където завършва земята и започва водата, както възкликнала бабата на Мария, Веселина. Мястото, където човек може да получи много отговори, ако си задава правилните въпроси. А най-важният от тях винаги е един. Защо сме такива? Защо е важно да запомним миналото, семейството си и какво искаме да оставим на тези след нас?
Ами виж сега, целият живот е много дребен, мъничък, незначителен. И за кратко време се употребява. Но ние трябва да помним рода си, трябва да помним миналото, трябва да помним историята си, ако искаме да оставим някаква памет на следващите, на следващото поколение, на децата си. Но сме длъжни да го правим в името на пустото човешко живеене. И както казваше една моя героиня в Надежда сляпата, казваше, трябва да се говори. Ти говори, думите ще излетят някъде и някой ден, някой ще ги чуй, ще ги хване и ще каже, брей, какво ставало на тая земя, бе, дето я няма вече. Това е Джинс. Thank you.